Съдът в Бургас отказа да освободи под парична гаранция шведският турист, ритнал безпричинно камериерка в Слънчев бряг. Раусо Денберг бил готов да се срещне с пострадалата и да й плати обезщетение. Ралф, чувстваш ли се виновен? Да, чувствам се виновен. Не помня нищо. С това оправдание Ралф Сундберг отново поиска съдът да го освободи от ареста. Подкрепи го брат му. Шведският турист обясни пред съда, че не е лош човек и няма да избяга, а ще изчака съдебния процес. Двамата с брат му имали достатъчно пари, за да платят гаранцията. Защитната му теза остава непроменена. Още преди дни, само пред нова, Ралф разказа какво се е случило в деня на инцидента. Не помня почти нищо. Знам, че бях дрогиран, пиян и отидох бесен в хотела. Мозъкът ми не функционираше нормално и си помислих, че брат ми е отвлечен. Не знам защо съм говорил с камериерката, а аз мислех по някаква странна причина, че хотелският състав има общо с отвличането на брат ми. В същото време резултатите от съдебно-психиатричната експертиза са категорични. Обвиняемият няма психични заболявания, бил е в състояние на алкохолно опиянение по време на извършване на деянието и най-важното, че е могъл да разбира свойството и значението на извършеното и да ръководи постъпките си. Няма пречка да носи наказателна отговорност. Шведският турист е обвинен в нанасенето на лека телесна повреда и за това защитата му настоява за леко наказание. Очаквам, пак ви казах, административна санкция. Глоба. Да, глоба. А Ралф отново каза, че е готов да се види с пострадалата камериерка и да я обезщети финансово. Не знам каква ще е сумата, колкото е необходимо, но съм готов да платя. Искам да й кажа, че съжалявам, не се чувствам добре, не знам какво стана. Очаква се процесът срещу шведския турист да започне в началото на следващата седмица. За новините на Нова, Цеца Алексова.